И какво става, пичове? Аз съм Фенат и в днешното видео ще играем GTI 5 мини игри с F1 Sprint. Преди да започнем видеото, искам да ви кажа да се абонирате с камбанката и да дадете по един мощен лайк на клипа. Също така се абонирайте за F1 Sprint, ако не сте го направили, линк за канала му има долу в описанието. Надявам се клипа да ви изкефи и напишете долу в коментарите дали искате още такива клипове на GTI 5. Аз съм Фенат и ви оставям да се наслушате. Здравейте, че казваме F1 Sprint, с мен е Фенат. Здравейте. Ще играем паркур байк. Абе, с мотори ли сме, бе? Повече, да, след повече избери си бати 801 RR. След повече от 3 години, може би, ние отново се срещаме с Фенатчо и започваме да играеме в водите на GTA 5. Мали така? Винаги, бе. За пръв път игра. За пръв път. А GTA 6 кога ще играем? Като излезе, ама аз за пръв път игра, това също мога да кажа. Аз не знам какво се случва. Той е за първи път игра, така че мога простя, но може да има и късмета на начинащите. И също така искам да кажа да се му добавите в новият ми social клуб F1 Sprint 1. Там е нов social клуб, така че само тук ще качвам. Само тук ще игра с този акаунт, така че мога да добавите в Rockstar. Ви да се абонират за мен. Също така имаме крю и да се абонирате и за Фенат. Има нов канал. Не, отказах се от него. Отказа се от него, от другия му канал. А чакай са, от тук ли трябва да минавам? Помпай кюто, айде! Летим! От тук ли? А, нещо лагва, да. Май, аз не мога да карам! Ужас! Не! Умрях веднага. Брат, това няма ми даване. Чакай. Нали нещо по-лесно като за мен, бе? Не, о! Това е лесно, брат. Дай ще искам така нещо. С Шаро Хекса, първият път, когато почнахме да снимаме с него, ми пусна едно такова. Даже беше три пъти по-трудно това. Хипер трудно беше. Маняк, това няма ми даване. Оп, още мобила, ей, още правят такива тези циганските номера. Добре, още мобила, ама трябваше да го направим на ден, бе, каква е тази нож, бе, човек, бе. Тига на тази нож, бе. Да но паднеш. Пускайте се тук, пращайте им покани, който играе GTA, задължително, ако който има GTA. И да може да влизаме в състезания. Ще правя всеки ден клипчета, състезания, така нататък. Снимам, така че му влете да цъкаме. Нещо ми дропва FPS, което не мога да разбера защо така го прави, но... Нищо. Само прави този проблем с този FPS. Не! Аре бе! Аре бе, брат, тук не мога да мина това нещо, не знам как ще го мина, човек, чести кам. До свидания! Къде е до свидания? Не! Не си първи. Първи съм, аз съм преди вас. Зае бе, начни за да видиш. А вярно аз съм 2 от 3 бе, фак. Ти си 2 от 3 и сега станеш 3 от 3 лата, ако ли... Брат, това как да го мина, бе? Виж го, бе. Между другото, Васил преди... Оп. Васил преди... години ми ги беше пуснат тези курс състезания. Чакай сега да видим. А, взема го, добре. Мари, ти ще ме изпревараш, бе. Както каза... брат, ти... Що ме направи паки кур номера, брат, ти кажа, бъдива ма. Ема. Напомна на някой. На кой, бе? Чакай сега, стой. Трябва да го слизаме отдолу. Мале, забрал съм да играя тази игра, бе, човек. Лут ли си? То само 5M, човек. То направо... Маняк. Пребих се във водата. Леле. Най-слабия. Абе! Брат, какво трябва да правя, бе? Нещо по ръба ли тук трябва да карам? Де бе, аз даже не знам къде си. Еее. Взима го. Добре, взима го. Няма проблем, взима го. Да, по ръба трябва да карам. Та е става, като съм мисли за голям играч.
И накрая лапеш дъното. Аз това не знам как се минава, брат. А може би на една гума? Не на една гума, бе. Айде, бе. Брат, това е много трудно, чести кам. Аз ти кам, късмета на начинаща се чуе, чести кам. Не. Ето! Как се дига на една гума? Я му ебам. Блъска са. Как се дигам на една гума, бе, брат? Ами задържаш контрола. Виж как кръга кратето е. Виж го, бе. И сега тук бата, естествено, ще дойде един такъв момент. Не, това е много сложно, брат. Кое е сложно, бе, брат? Ти не виждаш как се минава? Не се иска много скоро с моето момче. Ето така. Майко! И умрях. Ето точно така се прави и умрях. Аз 5 пъти се опитвам. То си има цаки е моето момче. Ама много тъпо ми дропва FPS, брат. Може би си това? Не знам, аз игра с 130 тука. Колко играеш? 130. Ма ти снимаш ли? Да. Гледай, излагаци, брат. Чакай да се познава. Ма, какво става, бе? Чакай, стой. Какво? Не знам, брат. Не знам как се мине. Напрос ли малко ще чупим бюрото. Ще чупиш бюрото, не? Да, брат. Сега като го измлата това бюро. Направо ще го сгъна. Що е? То ще чупиш бюрото. Що не мога да мина? Ай, излага са. Как да... Брат, натискай просто... контрол. Тук като караш и тя се справя колата. Се са. В смисъл... Ма тук на задна гума ли трябва да карам на тия варели над водата, бе? Оп. Ми не. Точно не. То си има спирали, де трябва да ги катериш. Мале, ще вайзям си. Само трима човека с мима, ще вайзям. Как да игра? На чекпоинт съм? 27. О, аз съм почти на финала. Айде, бичес! Давай! Файнал! Пас, на кой чекпоинт сте? Брат, нямам никаква представа даже къде я видя. Вие сте далече. Брат, ти баш с мене, бе. Състезанието не мога го минат, бе. Не мога го мина, бе. Не, аз не мога да го мина. Гледай. Трябва да падна на варилчето, ама не става. Става нещо. Ми, ама кур. Добре, това ще бъде best fail, брат. Теса, best fail. А? Finish line! Айде! Мажим. Бах ти се, ляка, ако не ми беше отнело това толкова време, направо ще... Нагове. Щях да те пребия. Чарата в ръка рест. И, дами господа, продаваме на... Живо от... от Westside Revision. Revision Westside се върна. А, от тука сега това ще... Не мога ме неща, бе. Их, жалко, че не мога карам. Тръгвам иначе да карам. Тръгвам, викам иначе да карам. Кво стана? Кой? Някой да не го мина това състояние. Я да видим. Брат, ти падаш. И днес. Нема няк! Толкова бях близо! Какво? Почти си на финала. Не, то ме мина! Темно.
Айде, тук е финала. Не, ще ме бие. Спокойно, спокойно. Гледай да го хванем со средата, Фаво. Средата трябва да го хванем. Не знам да си го е много. Успя ли го е? Не. Полза не го взима. Ето. Айде! Айде! Ле-ле-ле-ле-ле-ле. То с още са мъчи, брат. То това беше най-лесното от всичко. Той то ще бъде сега DNF. Колко време има да финише? 13 секунди. Там беше. То приключи курса, брат. То се отиде, брат, отиде. Е, са. Ооо, той не мога да уцели това. You finish първи! Е, аз съм second, бъд. Колко време си го финиширал? Не знам, ма, направо така и никакви пари не взимам. И аз никакви не взимам и никаква репутация, леко его. Ай, леле, става маска, майко! Дендър, айде, почваме, дами го това, почваме, гледай това, как ще го... Ме това какво е, бе? А? Какво е това? Какво е това? Сега състезание ли? Да, това е много яко състезание. Готов ли сега? Или аз съм с черна бата? Айде газ! Аз не знам как се тръгва. Абе, памиш контрола. И аз контрола, W от спамиш. Айде хора. Веначето го изядахме. Още на старта изядахме фената, но това не се знае, защото фената може да наби, както преди малко. Тръгна да макери. Опца, опца, брат, забрал съм ги всичките коли. Искам бъвидения. Остана бе, брат. Смени се колата. What? Кур номер, кур номер. Майко, не. Я това циганин. Не бе. Пусни бе. Не, нечестно е. Канавката да паднеш. Екстра, аз паднах по капак, брат. Аз не те виждам, бе. Мале, направо те изарах, не знам. Изарах те направо, човек, разбираш ли? Да, виждам. Чакай, аз какви коли сме сега тук, някакви други коли напусна, човек. И тебе може, аз съм си още ста. Айде, чакам. Е, са ме смени, смени ме. А, хубаво, е, бягам тогава. На къде си стрелвам, бе? Аз ти бе. Аз да ти направя добро и ти сега ще ми ма минеш. Да, ти идваш. Чекпоинт. Брат, за какво ти направих добро, бе? Не, маняк, не. Кво не, бе? Кво стана, бе? Да не падна? Да. Глед сега. Глед го сега спринтът, какво прави. Ти бате колко си завъртел пред мене. Къде бе? Аз смисъл гледам на къде отиваш и пистата. Чове, аз съм тука. Тук пак ще трябва да сменяме колите. Секунда. Пак ще трябва да сменяме. Не те виждам. Да, да чакам ли? Не да бе, не, чакам, не, бе, не, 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 давай. Айде продължавам тогава, продължавам, айде. На това, на 36-та съм аз вече. Мале, той едва не се чува, човек. Кое? Мале, да имаш така кола в трудо склада, а? Ще я разсъбирам цяла живота за нея. Бате, та, как се върти, как дрифти на завоите? Много яка, брат, много яка излежа. Бе, направо прилитнах, брат. Ух. Ръгнах се. Добре, това е добре.
Виж го, виж го как скача. Айде, теб, що ти върви само с оранжеви коли, бе? Ами, що това си избрах? Айде, ти мама, стигаш, бе. То аз колко пъти се ударах, дори не знам... Виждам ли финиша? Виждам ли финиша? Виждам ли финиша? Назад, майко... Майко... А, бягай от тука, бе! Бягай, бе! Леле. 3710, мадафака. Това беше от мене, дами и господа, бяха F1 Spirit с мене, беше фената. Бяха канала му. Заедно в новия ми Rockstar акаунт. Също така, скоро казвам, скоро ще има клип с човек, който очаквахте много, много, много. Сетете се сами и скоро клипа ще го има. Довиждане и до нови срещи.